Тихо, бе. Защо викаш? Защо викаш? Лош. Лош, Роко. Лош, чакай. Чакай да дай ясно. Чакай да дай ясно. Лош, Роко. Лош, Роко. Пред очите ми бяха последните от сега и те умираха пред нас. Роко, бе. Найроби, Кения. Кения, как... Чакай да дай ясно. Чакай да дай ясно. Що си такъв лош? А? Що си лош? Що си лош? А? Лош, Роко. И природата на незаконната търговия. 8 години. Международни усилия в източните, транзитните и крайните страни за прекратяване на тези изключително разрушителни престъпления. Давай. Лош, Роко. Лош. Лош, Роко. Лош. Лош, Роко. Здравей. Здравей. Като гледам как изгаря толкова слонова кост, радвам се, че се случвам, но съм покрут, Добро утро. че е наложително. Роко. Невероятно. Това са около 10 хиляди слона. Ако ме спрете, това ще е край на слоновете. Рокенце. Цялата информация нужна за създаването на нов гигантски бял носорог е в тази малка клетка. Център за съвременна медицина Макс Делвик, Берлин. След колко време ще можем да отгледаме Лош сега си ти, сериозно? бе. Ако сме А? оптимисти, около Лош си. 10-15 дни. Лош си, бе. А? Лош си. Сърдечни Биле. създадени от стволови клетки бият независимо. Пиленце. Пиленце. Зоопарк Сан Диего. Институт за консервационни изследвания. Когато постъпих в парковата охрана, дадох клетва. С други думи, че бих загинал, за да защитя гората. Добро утро. На здраве. На здраве, пиле. Ние няма да се откажем. Няма да я оставим. Не само за загиналите, но и за слоновете. Как си, пиленце? Мгм. Как си, майко? За да сложи край на масовото избиване на слонове, съдът трябва да задържи онези, които насърчават това ужасно престъпление. Безпрецедентна проява на правосъдие. Фейсал Мухамед Али беше осъден на 20 години за престъпление срещу природата.
Саша беше екстрадиран в САЩ, където ще бъде съден за трафик на наркотици. Когато започна да правя този филм, се надявах да видя спасяването на суданския бял носорог. И да отворя очите на хората за унищожението, което причинява търговията с животински продукти, както и за престъпността, която стои зад нея. Исках да върна на слоновете много в библиотеката, които те му дадоха след годините във военните зони. Преди 40 години имаше предупреждение за суданския бял носорог. Днес има предупреждение за слоновете. Ако не спрем избиването, накрая само ние, хората, ще останем последните животни. Над 100 000 слона и 5 000 носорога бяха убити по време на снимките за този филм. През 2016 година САЩ приеха нов закон, довел до почти пълна забрана на търговията с слонова кост. 8 щата приеха собствени забрани за слонова кост и рог от носорог. Други щатски забрани се очакват в Съединените щати. Зимбабве, Намибия и Южна Африка все още са за търговията с слонова кост. През 2017 година Китай затвори фабриките за обработка и за продажба на слонова кост. Южна Африка отново разреши продажбата на рог от носорог на територията на страната. Браконьерството продължава необезпокоявано. Хонг-Конг забранява търговията с слонова кост с политическо гласуване. Правителството потвърждава забраната в Обединеното кралство на продажбата на слонова кост. Тайван ще забрани напълно търговията с слонова кост от 2020 година. Умря Судан, последният мъжки судански бял носорог в света, 1973-2018 година. Искайте вашето правителство да се противопостави на търговията с слонова кост и рог от носорог и престъпленията срещу околната среда да се преследват законово.